не се развали. Да. А той какво прави сега? Търси марките. Моля? Сега търси марките. Къде ги търси? Ети квадрати ще го там да се разгледа. Къде му и камерата? Тя от другата страна ми камерата. Да. От тази страна, от дясно. Да, На моя отляво и аз викам. Да. И какво всъщност стана? Аз някакво отряза нещо по средата. Да, отряза нещо по средата. Ама къде е? Тук пусни го пак, бе. Това няма значение. Ето ли, някаква звездичка тук ряза. То не е отпечатано, просто е отрязано първо марки. Да, те първо си отрязаха, аз само се направиха фалча да си аз само викам марки. какво става тук. Да. Ето ги марки. Това са марките. 3 на 3 мм. Добре.